Тета, ей, тук, гледай. Ясно, златна рибка. И скарайте ме от тука и ке ви ги изпълнам сите жалби. Морине, зай там муцката не ли гледаш, ти закопчан съм. Море, чим даве пари, аз сакам пари за на обмор. Ногти, ботокс. Цяла година да обявам слики. Додато ти за коса. Силикойне, сата сум талпа. Сата сум за ремонт, шо ки кажат Луито. Луито да ма мислят, от цяла година сум негде акна, шетом по светот, по бели от цвет. Пари за украси, за фотограф, за тортата, тротата, трябва да биде като и близначките в Америка голема. И ки за простор пари, за сите работи, и ки му славам роден ден на Том Расол, като от 2 години. Сите ки ги покалме, шо ни завидуват. Да гледа, да видят, че има все на масата. Да бе, айде, отвори кесто. Не сакам нещо. Кядо не се копам слушалки от мобила ретро. Там узи от производи, от услуга, от сервис, друж. Там и моят мозък може да му сервисира. Тета, вашата жалба е моя заповед. Друже, как си поменате си, створите ли някой народен ден на птиците и на обморте, а? Ка са правиш ти много паметен, слушалки ка си купи, ние си поминаме за 5 мерака. Отвори Инстаграм и види стики, ще да ти кажа. Сега личам на жена. Чек, телефон призвучи. Ало, да. Тета, слушайте, ако не ги върнете парите, и аз ки ви пущам извършители и са гледаме на суд. Абе, ва златната рибка. Лихвар била, бе. Друже, аз за това си купех вие слушалки от Тромобелар. За какви ви дой яйчето на късо, да не ме слушам карикте. Welcome to the Hotel Macedonia. Тук лето дигат кредити за фейк животи на Инстаграм.